Ерик или Ерик. Някой ще подскаже ли? Ерик! И Лил Немо. Аз му казвам как си искаме. Рибата, която може да плува на сухо, нека да ви я представя. Окей. Поздравяват се гепита, мепита. И нека по-добрия да продължи напред. 3, 2, 1. Не забравяйте, журито е най-важно. Може да ми скочите на масите. Да дадем шанс и на шаранчето. Немо! Чекър! Чекър! Аплодисменти за тези момчета, моля ви.